Да, отиваме на поредната пресконференция. Вие оставате в студиото този път на Мария Капон. Губещ в тази кампания за това, че реално те са искали вод на недоверие срещу кабинета и срещу премиера лично. На комплексите на БСП смятам, че трябва на всички ясно да кажем, че почти няма по-голям резултат, въпреки подкрепата на ксенофобски партии, въпреки подкрепата на Атака, ВМРО, на гласувалите от ДПС с да, на гласувалите с да от ГЕРБ, на гласувалите с да от България на гражданите, става ясно, че те едвам достигат тази подписка, която направиха с този въпрос. Това е първата истина. Втората истина е, че направиха една безобразна кампания с марсианци, с мутри, с какво ли не, с парите, които бяха откраднати чрез олигархията от този 1,5 милиарда лева, които реално отидаха от парите на българските данъкоплатци за гьола в Белене до момента. Искам да кажа на българските граждани, че захарчето, което им подаваха през стъклото за 60 000 работни места, не заработи. Защото те се възползваха от мизерията на хората, за да направят политическа агитация. Казвам го това, защото точно толкова, колкото просеците около Народното събрание ще започнат да пият кафе в хотел Радисън отсреща, точно толкова са и тези 60 000 работни места. В тази кампания ние от Инициативен комитет Беляне, заедно с колегите от Зелени алтернативи и от комитета, представляван от Иван Иванов, правихме истинска информационна кампания. И за тази информационна кампания мисля, че днешният резултат показва, че убедихме хората, че е безсмислено строежа на АЕЦ Белене, че тя ще струва 22 милиарда със стара технология. Успяхме да направим истинска информационна кампания. Две сравнително малки партии от демократичния политически спектър застанахме в основата срещу гигантската корупция и днес е ясна новата разделителна линия. Паднаха всички маски. Паднаха маските на тези, които се скриха, за да бойкотират във всякакъв начин, защото огромният брой негласуващи днес реално е заради организираната кампания, която се направи, за да бъде саботиран и да отблъснат хората първия демократичен референдум. Аз съм абсолютно убедена, че ако някой днес си приписва негласуващите в своя полза, означава да си приписва и ромските секции, които се видя, че гласуват между 1 и 10%.